здравей! Живи и здравей! Днеска сме на гости. Имаме гост, много интересен събеседник. Това е СС Тодор Гетов. И нямаме и гост, ние сме на гости. Ние сме на гости, но имаме и гости пак. Това е нашето предаване. Аз с клуба, който е по екидо, това е СС по екидо, ще се кам Доджо Варна. Много благодаря, че прие да гостуваш и ние ти гостуваме. Живи и здрави! Здравейте, живи и здрави ли беше? Точно така, живииздрави.com. Сега, казвам се Тодор Гетов, инструктор по екидо, 6-ти дан към Айкикай. Клуба се казва Шисейкан Екидо Доджо. Шисейкан преведено означава място да достигнете до истината. Японски. Това са иероглифите на екидо, така наречения шомен, където когато започваме тренировките и когато завършваме, винаги даваме почет на Осенсей, създателя на екидо Морихей Уеши. Това е вашата икона, така да се каже. Да, може и така да се каже. Кога се занимаваш с екидо? Разкажи за себе си. Занимавам се от далечната 90-та година, 1990 година. Така започнах в един от първите клубове в град Плевен. До 99-та година практикувах в Плевен, след това се преместих в Варна, където се открие жената, там и родата. Много често. Да, така. Така. Жена ми и семейството ми са тук, в Варна. От 2002 година така малко по малко ходихме в залата. Шисейкан Доджо е името, което ми е дадено от Шихан Фумио Тойода. Той почина 2001 година. И така наследяваме, продължаваме традицията. В момента клубът е член на Aikido World Alliance, AWA, с Шихан Андрю Сато. Седми дан, той е ученика на най-дълго служещия, най-дългия ученик на Шихан Тойода. Организацията е базирана в Чикаго. Айкидото като начин на живот, като мислене, като психология и естествено и като бойно изкуство. Кажи, кое трябва да знаят хората, ако искат да се спортят? Какво е екидо? Какво е екидо, да? Защото той и психология, и самоотбрана, много неща. Сега, за да се занимавате с айкидо, първото нещо, което не трябва да правите, е да гледате айкидо в YouTube. Извинявам се, че тъй като то дава грешна представа за това какво се изучава в зала. Айкидо е бойно изкуство с главна буква, с главна бой. Тоест, за да дойдете да тренирате, трябва определена нагласа, че искате да научите нещо и също така да сте готови да се изплатите, да ви заболи, така, да преодолеете много неща, от които може би ви е било страх. Най-важното от които е така наречения сблъсък с друг човек. Това е така на днешните години с електронни устройства, хората се отдалечават един от друг и контакта човек-човек става все по-страховит. Именно заради това хората се притесняват все повече и повече да имат контакт тяло в тяло. Залата по бойни изкуства, в случая айкидо, може спокойно да ви даде точно правилното усещане, за да разберете, че няма проблем с това да имате контакт, сблъсък с някой. Не това да ви плаши, това не е нещо агресивно, напротив, това е нещо, което ще ви даде сила. И вероятно да опознаеш себе си и да намериш вътрешния мир до някаква степен спрямо външния свят и комуникацията с другите. Айкидо означава хармония. Да, айкидо означава да хармонизираме енергията. Да хармонизираме енергията, по мое мнение, от много години опит, означава да можем да се разбираме с хората. Защото всякакъв контакт, всеки допир с друг човек носи някакъв вид енергия. Използвам тази дума. И ние вместо да се опитваме да опонираме и да се съпротивляваме, да агресираме, да отговаряме по насилствен начин, и всъщност трябва да разберем какво точно иска другата страна. Много е просто, но за тази цел трябва да имаме, както казахте, вътрешен мир и спокойствие, за да можем да гледаме на нещата отгоре и приемаме, че сме обективни. Тоест можем да кажем, че айкидо е един вид обмяна на енергия. Да, въпреки че това може да оплаши много хора. Да, всъщност обмяна на енергия, но не забравяйте. То е бойно изкуство, контактно е и си иска
доста потен в залата. Има различни видове бойни изкуства. В айкидо е много важно да кажем, няма възрастови ограничения, няма, как да кажа, полови ограничения. Полови задължително, няма полови ограничения. Даже в някои аспекти е доста удобно за така наречения слаб пол, т.е. за жените да практикуват айкидо. Това идва от спецификата на нападение, когато се напада една жена. Това е едно отклонение, когато се атакува мъж, обикновено го атакуват с юмруци, с ритници, тъй като той трябва да бъде обезвреден. Докато една жена, атаката под нея е с захвати, обхвати, тъй като тя трябва да бъде подчинена. Такава е презумпцията на атаката. И тъй като айкидо много работи с захвати, обхвати и как да можем да използваме това нещо в наша полза, то е доста удобно като самозащита за жени. Заговорихме за това, това е актуална тема, насилието на жените. Част от нещата, които ти обучаваш, учват защита при атака с нож. Разкажи ми основни неща, които трябва да знаят. Най-основното. И най-основното нещо е, ако има сега, говоря за хората, които смятат, че когато дойдат да се учат да се отбраняват срещу нос, това е панацея. Казвам го, много е трудно, ако срещу вас има професионалисти. Но ние няма как да го разберем. Но важното е да не се притесняваме, да нямаме, да сме свикнали с мисълта, че можем да бъдем порязани, нарязани с ножа. Това да не ни плаши, но трябва да можем да обезвредим, имаме един шанс. Можем да обезвредим всеки един, и пак казвам, само да не е професионалист с ножа, защото там става. Важното нещо е да не сме на линията на атаката, не директно срещу ножа и да можем да борбата е за оръжието, кой ще вземе оръжието буквално. Сега, моя съвет е, че когато тръгнете да практикувате нещо, само с 2 занимания няма да стане. Само с гледане на видео също няма да стане. Но дори само да тренирате, пак няма да стане, тъй като вие трябва да тренирате вашия начин на мислене. Да, има 3 важни компонента, които всеки един човек трябва да знае. Единия е нападателя, втория компонент е ситуацията, третия компонент това сме ние, жертвата, който ще бъде обекта на нападение. Върху кое от тези 3 компонента ние имаме 100% контрол? И питам вас, какво ще ви говоря? Определено е това, но зависи от ситуацията. Добре, аз ще ви дам жокер, най-вероятно върху себе си имате 100% контрол. Физически стабилен, вероятно, Просто е, че не е 100%. Даже и това. Нали има изкуствата и това, за боя има винаги който удра първи, удра 2 пъти. Да, принципно е така, но е важно, може би сте чували, че бой се решава тук, а не е тук, не е в мускулите, а в начина на мислене. Всъщност, тъй като имаме 100% контрол върху себе си, ние трябва превентивно да вземем някакви мерки. Дали ще запишем на курс по самозащита, дали ще отидем да подобрим нашето физическо състояние, дали ще отидем на определен вид лекция, някакъв learning да получим, нещо ново, нов експириенс. Това е нещо, което ние можем да направим. Ситуацията е нещо, върху което ние имаме 50% контрол. Тоест, когато се прибираме вкъщи, можем да си изберем маршрута да не е през най-тъмната уличка, например. Също така не трябва да се отглеждаме постоянно, тъй като това води така неприятностите идват сами при нас. Има една такава интересна максима, че когато се занимавате с курсове по самозащита, вашето излъчване се променя. Тоест, тя не знам това дали ще е реклама, но ако дойдете на курс по самозащита, всъщност аз няма да ви науча на нищо по-специално, но вашето излъчване ще се промени, защото сте направили нещо за себе си и вие няма да излъчвате така състоянието да бъдете жертва. Нали знаете, че хищника напада най-слабия в стадото. Обикновено. Ти от днес, откакто взе твоята титла, ще имаш друго излъчване. Вече няма да съм най-слабия в стадото излъчване. Внимава и се пази! Да. Така че, иначе, третия компонент, в който ние нямаме никакъв контрол и това кой ще нападне, как ще нападне. И тъй като нямаме контрол, можем само да се тревожим, не можем да убиваем. Затова трябва превентивно да сме готови.
Това са, пак казах, различните курсове, различните начини, с които да се подготвят. А какво би казал на родителите, примерно, относно това, тъй като всички искат, някои с по-болни амбиции от други, някои деца искат, пък не знаят. Какво всъщност трябва да знаят родителите? Коя е добрата възраст? Има ли добра възраст? Коя е подходящата възраст? И всъщност какво би дало това на едно подрастващо дете, да го кажем, в рамките на първите 15 години от живота? Към родителите, помагайте на децата да намират всяка вид спортни занимания, спортни дейности, с които да се занимават, тъй като те ги учат на ред, на дисциплина, на увереност. Също така, помагайте на децата, не взимайте страна и слушайте. Много е важно, на днешно време родителите правят следното нещо. Те оставят децата на страни, да фърлят им едно устройство и ги оставят устройството да се грижи за тях, не родители. Бъдете добър пример, като родител. Давайте обективни съвети. Когато детето се запише на между 5 и 7 годинки, родителя решава дали ще го доведе в залата. Той избира, защото няма как да избере. Въпреки че може да има някакви претенции. Между 8 и 11 години детето вече осъзнава и може само да избира. Помагайте му, вижте какво го влече. Дали ще ходи на екидо, дали ще ходи на карате, дали ще ходи на плуване, дали ще ходи на някакво друго място. Просто поощрявайте. Това е моя съвет. Отнасяйте се позитивно към него, а не негативно. Когато не забравяйте винаги да му напомняте, че най-лесното нещо е да се сбиете. Най-лесното нещо е да ударите. Това всъщност, като казвам най-лесното нещо, това е крайната мярка. Тоест винаги може да го направите. Но преди него имате толкова много опции, които трябва да използвате. Айкидо специално ни учи точно на тези варианти, да виждаме всяка ситуация от различна гледна точка. Винаги, пак казвам, можем да се сбием, винаги можем да агресираме, но нека това да е последното нещо. Винаги има нещо преди това. Финални думи, защото да не потикчаваме и хората, много хубави неща каза Сенсей Гетов. Само да питам, а децата, които са по-слаби, които и да искат и да не искат, всички знаем в училище, когато децата са офти, са обект на агресията. На тях какво да им кажем? Тези деца, пак казвам, поощрявайте ги да ходят на занимания, където да работят в групи. Тези групи да не са само от една възраст, да има и по-големи, да има и по-малки и да се учат на социални умения. Това е, което аз мога да дам като съвет, тъй като децата се учат на социални умения чрез движение. Това е много важно. Да бъде разбрано от всеки родител. Колкото и да му говорите, детето няма да ви разбере. Но то винаги ще ви следва като пример за продължание. Абсолютно да. А коя е минималната възраст, която е подходяща за една пълноценна айкидо тренировка? Така да го кажем. Ако има такава, не? Сега айкидо е доста трудно бойно изкуство, но за деца 4 годинки и половина за момиченца, около 5 годинки за момченца. Нищо лошо не искам да кажа, да. Просто момиченцата са една идея по-съзнати на тази възраст. Специално към клуба функционират две детски групи, едната е между 5 и 7 годинки, другата е от 8 до 11 години. Колко бързо, колко са схватливи децата? Сега, да не ги учаем. Ще ви изненадам, но децата се учат по-бързо, отколкото възрастните. При нас вече, но както казваше баща ми, не са гени, то са чупи. Защото големите прекалено много мислят. Да, прекалено много предразсъдъци има също. Да, в айкидо трябва да продължавате, тъй като инструктора, който показвате, продължавате, много бързо се учат децата. Да кажем, не се откаже някой преди да почне да се вика. Колко време трябва горе-долу да поне да придобие представа и вече да му е по-лесно. Значи, разбрах ви, ако планирате да се занимавате с бойни изкуства и специално айкидо, планирайте 6 месеца, за да видите ефект. Бъдете 2 месеца, най-вероятно ще има или еуфория, или ще каже, не искам да ходя, да. Но настоявайте, като родител. Добре, Намире, аз ви благодаря много. Благодаря много. За това, че бяхте любезен домакин. Живи и здрави, аз си получих най-накрая дипломата след 2 години и половина закъснение. Аз пък ще пробвам да му набия още един път.